Уважаеми приятели, небезизвестния Марио Скоркински. Първо здравей. Кажи ми какво да очакваме от тебе тук в Асеновград? Откъси от спектакли, които съм правил до сега, от 93-та година до сега, от 6-те ми моноспектакъла, които имам. Така според мен е най-добрите неща. Един такъв спектакъл, това не е точно едно отделно конкретно представление, а по-скоро, как да кажа, една вечер с мене и с тези неща, които според мен са най-добри, където съм постигнал нещо в интерпретацията, в така духовното измерение на самия автор. Е просто да видят хората как играе. Ако вземеш така на куп нещата, в които си участвал, имаш ли си любима постановка? Постановка, в която да се чувствал наистина абсолютно в своя води? Да. Дамата с кученцето е първия ми спектакъл, който ме направи така артист, който още ми показа какво означава това да си на сцена и да играеш. А любимото ми представление е самия човек. Последното ми, последния мой спектакъл. От Андрей Платонов, да. Къде намираш ти преликата между театъра и киното? Преликата между театъра и киното е в това, че се изпращат информации, че се изпраща, как да кажа, че се изпраща духовно знание от едни хора към други, които го приемат. Че се изпращат сигнали за едно или за друго, за добро или за лошо, но се изпраща информация, нещо, до което едни хора са достигнали в мисълта си, чрез едно изкуство, чрез една техника, съчетано, каквото е, изпращат послания до публиката, нещо, което винаги е съществувало в света като обмяна. От театъра още от векове назад театъра е извършвал тази дейност. Сега се появи и ново изкуство съвсем отскоро, от един век, киното. Те просто, киното се появява след толкова векове. То е просто продължение на едно изкуство, според мен, каквото е театъра. Видеоклиповете изкуство ли са? Не зная. Те са по-скоро за сега само представени на музика. И според мен, гледайки да речем сега вече най-новите неща, които правят хората на Запад, защото там според мен се занимават сериозно с това, са изкуство. И то много красиво. Да, задавайки ти този въпрос, имам на предвид, че наистина в областта на видеоклиповете има големи постижения, някакъв невероятен напредък напоследък. Да, изумително. Те вече не са просто само залепени безсмислени картинки, напротив, събират много информация за 3-4 минути, нещо, което е изключително като скорост. Да. Има ли изкуство, към което не си отворен? Ами да, има естествено. Много са тези изкуства. Музиката, например, това, че пея, не значи, че съм отворен към музиката. Музиката е нещо много по-сериозно. Изпълнителското изкуство в музиката, композиторското, това ми е абсолютно непознато, непонятно нещо. Изобразителното изкуство и така нататък. Аз занимавам само с театър, с пеене и с кино. Ще да те попитам по отношение на музиката, как стана така, как се случи така, че пропя? Не знам, не съм го мислил, просто исках да, нали ви казвам, изпращане на послания, които спектаклите са по час и половина, а една песен трае 3 минути, 4, и за тези 3 минути също можеш да кажеш нещо. Това ми харесва. Да смятам ли, че си разочарован от песента като изразно средство? Не, не съм, напротив. Сега се занимавам с нов албум, той е записан, той е готов и ще излезе сега край на ноември месец. Съвсем друг. Но не взимам на сериозно толкова себе си в това. Правя го просто като едно, като една проба, като едно забавление. Нищо повече. Ако имаш пред себе си един бял лист, по принцип, какво би ти хрумнало, какво би направил с него? Би ли написал нещо, би ли нарисувал нещо? Кое е първото, което би ти дошло така, както се казва, на езика на ръката? Първо рисувам човешко лице в профил. Това просто ми идва да направя ръката ми. За мен белия лист е нещо друго.
всеки път 10 секунди преди да изляза на сцената. Това е все едно пред един бял лист. Какво можеш да направиш, освен да излезеш и да изпълниш нещата както трябва? Нищо повече. Кое е чувството, което предпочиташ? Миговете преди да излезеш на сцената или миговете след като всичко е приключило за дадената вечер? Предпочитам миговете на самата сцена, да. Има ли нещо, което хората не знаят относно теб, от това, което правиш напоследък? Не, хората нищо не знаят. Те знаят само спектаклите ми, песните и по медиите, каквито неща се пишат. И не бива да знаят. Сега от новите неща, които не знаят, може би, че почвам нов моноспектакъл, ето нов албум, че излиза, 12-та нощ филма излиза, много неща и може би, че ще се опитам да направя спектаклите си на чужд език и да пробвам да ги изпълнявам и пред друга аудитория. По-спокойно от кръста ми, копчето. Какво правиш сега? Говори по-тихо. Защо си недоволен от живота? Защо?